Здравейте! Намираме се на площад Стефан Стамболова в град Пловдив. Поддръжници на адвокат Светозар Николов са организирали подписка за референдум Банк Стоп. Как да спрем финансовото рост? Предлагаме ви да чуем какво мислят хората за тази идея. Защо споделяйки с други приятели, че съм един от подкрепящите на нашите банки, които според мен не са банки нормални, а са ректорски звена. Пример давам със себе си. Ипотечен кредит, 1 150 000, до тук са ми взели около 800 000, а имам да връщам много повече, отколкото съм взел. Сиреч, главницата ми за една стотинка не е намаляла, напротив, е пораснала. 7-8 години. Направете сметка за какво става въпрос. Отделно да не говорим за тези арбитражни съдилища, които също са свързани с банките, разбира се, с СНП-тата и съдебните изпълнители. Разбира се, съдебни изпълнители, те са в една комбина, за да може да ограбват хорицата като нас, които работим просто за да това къде бъде. Благодаря. Бъдете здраве. Подкрепям изцяло инициативата. Откъде разбрахте за кампанията на Банк Стоп? Ами така, като в полицата и конкретно видях тук тези големи букви, разговарях тук с служителите и разбрах за какво става въпрос и искам да се подпишат двете ръце. Тук ми е дошло от тия банкови произволи, съдейства, никъде. Аз имам един-два кредита, които плащах, остана малко и можех да се ги изплата и получавам писмо, че съм някъде съден, след това на съдия изпълнител и най-накрая трябва да плащам баснословна сума, която нито взема къде да дойде, нито защо дойде и ми е докуша какво от тие диване. И съдия изпълнители, като идеш да му видиш офиса, той все едно, че е милионер, милиардер, а ги събира от бедния народ, който се чуди как да съм на двата края. И един призив на народа, не взимайте никакви кредити от такива залози кришки, от кредитни институции, от разни фалшивенти и от банки не взимайте. Това е. Благодаря за вниманието. Здравейте! По какъв повод сте в нашия град? Здравейте! Във вашия град съм от вчера и съм по повод подписката в подкрепа на искане от адвокат Светозар Николов за референдум за освобождение на България от финансово робство. Значи сте пристигнали вчера, беше 22 юли и днес отново сте тук. Днес отново съм тук да събирам подписи, да убеждавам хората да се подписват, защото много хора са пострадали от банките и искам да им помогна, защото и аз съм потърпевша. А от кога е подписката? Подписката е от 1 юни и ще продължи до 30 август. За Free Life TV от мястото на събитието по Принките по Няшево.